Казва 158. We'll be right back.
цяло място в град Троян, което не го прави. Нали? По-незначително се харесва такъв тип инструментална музика. Дай Боже, дай Боже, дай Боже повече интелигентни хора. О, здрасти! Поставте ли той? Не, не. Пробио. След това е едно много интересно парче. Мисля, че с него дори започнахме този проект. Също интересно заглавие. Корен квадратен. Каквото и да означава за вас, за нас си има значение. Валя малко барабани в ляв монитор, приятелю. Някакъв бром става най-вероятно от прожектора, нещо ли? Ясно. Окей, всичко е наред. Ако няма технически проблеми, значи няма никакви проблеми, но няма как да стане това нещо. Просто това е най-добрият озвучител в България, който много му благодаря. Валя, благодаря ти, приятелю. Казвам, че техническите проблеми са част от винаги от един концерт, както и грешките. Те грешките не учат, така че и да правим грешки, благодаря ви, че дойдохте. Thank you.